Под капак капама ще ври, но на бавен огън. Телешки суджук вземи, пиле, пържоли, зеле и приготви по рецептата от Северна България. Асеневска капама. Тънкостта, колеги, е в изпичането. Слагате капамата в студена фурна. Увеличавате до 250 градуса. Чакаме я да заври. След около 30 минути намаляваме на 150. Печем 3-4 часа. Не е проблем. И после само огребваме с чаша вино. Весели празници!